Сега тук е тъмно, но след малко тези хора ще ви запалят. Спираме. 1, 2. И 1, 2, започваме. Чувстваш се силен, въртиш огън, можеш всичко общо взето. Започна да се учи сам. От интернет гледах клипчета, вкъщи си се упражнявах и така нататък. Вкъщи все пак не е ли малко рисковано? Рисковано е. Чупил ли си нещо? Счупил съм. Няма как да не счупиш лампи, Полулейци. полулей. И докато вкъщи въртят тренировъчен бой, навън въртят огън. Пламъците минават буквално на сантиметри от лицата им. В началото, когато въртях за първи път, тогава беше наистина голяма тръпка и адреналин. Като завъртиш няколко пъти, осъзнаеш, че няма да се подпалиш, няма да умреш и всичко е наред. Може би това, защото е опасно, затова е привлекателно едновременно с това. Това е изкуство, да въртиш огън за мен е някакво много красиво изкуство, което да танцуваш буквално с огъня, не да го владееш с него, просто с стихията буквално да се слееш. Като че ли нещо вътрешно ме грее, нещо много топло, нещо, което ме кара да се усмихвам едновременно с това, защото знам, че правя нещо красиво и едновременно това карам другите също да се вгледат и да кажат, вау, искам да пробвам, искам нещо да почувствам, че съм жив буквално. Колко жив обаче може да се чувства човек при минусовите температури, облечен само в артистичен костюм и пламъци? Минус 6 в момента и пак сме тук и смисъл. Даже принципно се правят и срещи. Били сме и на срещи, което е било и по-студено даже. И сме въртяли. Не ни е страх от студа, защото сме огнени хора. Огън е магия. Представяш ли си, че някога можеш да спреш? Не. Съжалявам.